За толерантността казахме, че трябва да се запази нормалният тон и действително да има един смислен дебат. Като ние винаги сме разглеждали, че партиите, които са членки на Европейската народна партия, винаги трябва да се подкрепят за един втори тур, ако един от кандидатите е отишъл, а другият просто е на по-задна позиция. Така че от тази гледна точка ние сме партиите, които действително ще се подкрепяме на евентуален балотаж и това е съвсем логично.